What if the voices of the past could speak through the noise of today? Would you hear them? Behind every face in the crowd, behind every stone in the ancient ruins, lies a story yearning to be told. Welcome to Live Discussion, where we peek behind the veil of time and listen for forgotten voices. Imagine centuries-old secrets hidden in old books and faded portraits suddenly come to life. In this channel, we dive into history, not just to learn dates, but to discover the souls who lived, dreamed, and changed the world before us. But it's not just about the past. Today's voices, historians, experts, curious people like you, seek meaning, inspiration, and wisdom in the echoes of those who came before us. We ask big questions, challenge old myths, and connect the threads between yesterday and today. Are you ready to explore the mysteries hidden in plain sight, to hear how the stories of lives long past still shape our own? Don't miss a moment of discovery. Subscribe to join the Live Discussion community and travel through time with us. Follow us on social media for more interesting discussions, and let's uncover the truth together. The past is calling. Will you answer? Добър вечер, скъпи приятели! Тази вечершния лайф е специален за нас, тъй като ние имаме да разгледаме един много важен проблем, с който напоследък сблъскваме в нашите предавания. Това е дали партия Величие е народна партия и защо е народна партия. И затова тази вечер сме поканили Ивелин Михайлов, основател на политическа партия Величие и създател на исторически парк, за да обясни това. Темата ни е, както ви казах, защо партия Величие е народна партия. Партия Величие е сравнително нова политическа сила в България, основана на 25 юли 2023 година. Седалището се намира в село Ветрино, област Варна. Идеологията на партията се основава на евроскептицизъм до някъде, разбира се, основан на патриотични основи и утвърждаване ценности на справедливостта, законността и реда в обществото, както и защита на тези ценности чрез политическа работа и публична власт. На парламентарните избори през юни 24-та партията успя да влезе в парламента с 4% и нещо, с 13 депутата. Въпреки това, имаше проблеми, които тя се справи с тях, но на другите избори през октомври имаше проблем, който беше направен така, че да не може да влезе партията. И господин Михайлов в едно негово интервю, преди да се обявят крайните резултати, каза, че те няма да влязат и наистина партията не влезе. Въпреки това, Конституционният съд реши в полза на партия Величие обжалването, което се направи, и в момента партия Величие има 10 места в българския парламент. Партия Величие се стреми към изграждане на ефективна и силна държава. Нещо, което за сега в България липсва. Разбира се, ще бъде много трудно и, както се казва, пътя, по който ще се върви, няма да бъде гладък като палажа пред Народното събрание, а той ще бъде трънлив. Ефективността и силата на една държава се основава на регионалната структура, компетентност и строга отговорност на всички държавни органи и служители. Също така партията подкрепя развитието на ядрената енергетика, включително изграждането на АЕЦ Белене и новите реактори на площадката на АЕЦ Козлодуй. Днешната дискусия, приятели, ще предоставя възможност да разгледаме по-подробно защо партия Величие се определя като народна партия и какви са нейните планове за бъдещето на България. А сега да кажем добър вечер на господин Михайлов. Господин Михайлов, здравейте, добре сте дошли. Добър вечер, благодаря, добре заварили. Така, ще можете ли с няколко думи да направите въведение и да кажете основата, заради която се счита, че партия Величие е народна партия? Партия Величие е народна партия, защото работи за народа. И тук, понеже да няма празни приказки, понеже много хора, фирми, партии, организации решават да се сложат някакво мото, за да звучи и да изглежда по-добре, но след това действията не са такива. Има хора, които са осъзнали, че когато правиш нещо и го правиш за общото, автоматично и ти живееш на по-добро място и всичко около теб е по-добре. Дали искаш да правиш бизнес, дали искаш да се развиваш в някаква културна сфера, дали искаш да почиваш, дали искаш спокойствие. Винаги колкото е по-добра средата, толкова по-добре живееш и ти. И ще дам един пример. Румъния в момента има 3 милиона и половина деца. България има 700 хиляди деца. Ако приемем, че Румъния е 3 пъти по-голяма от България, която не е 3 пъти по-голяма от България, би трябвало те да имат 2 милиона и 100 хиляди деца. А вижте, те имат 3 милиона и половина. Което показва, че там има желание за развитие, има динамика, има мечта.
Хората правят деца. Те правят деца, когато са щастливи и когато вярват в нещо. Да. Когато човек не е щастлив, тогава той не иска да прави нищо, той е депресиран. Единственото, което чака смъртта. И ние от години, още от преди години, аз съм разбрал, че когато правиш нещо, първо трябва да го правиш така, че да е добре за всички, а да не е добре само за теб. Между другото, във всички учебници по икономика, навсякъде това нещо го пише, че трябва да правиш нещата така, че да са добре за обществото. И това значи народно. Правиш го добре за обществото. Много хора ще кажат, един човек иска да стане богат, ти защо си по-богат от другите, или пък защо ти да управляваш, а не някой друг. По принцип, в едно общество, което се развива добре, на мен би ми харесвало да съм озеленител, да се занимавам с тревичките, с растенията, не да съм земеделски производител, а да се занимавам с райграс, с паркови дървета. Това е нещо, което много ми харесва и ме вдъхновява. Но трябва да знам, че това, което го правя, ще мога да го правя така, че някой няма да дойде да ми го унищожи. За съжаление, това, което видях в България е, че правиш нещо и идва някой и ти го унищожава. И затова се намесих в политиката. Иначе аз нямаше да се намесвам в политиката въобще. И към момента аз съм ръководител на партия Величие, защото съм готов да поема отговорността и да свърша работа. Имам стратегия, знам какво трябва да направя, но ако дойде някой човек и да се справя по-добре от мен, аз ще му отстъпя моето място и ще правя други неща, които ми е интересно да правя. Това прави партията народна. В нея всеки един човек може да се развие, стига да е по-добър, да стигне до позиция и до място, в което той може да даде най-много на общото. Примерно в Германия не е така. В Германия има богати фамилии и каквото и да се направи, един обикновен човек не може да стигне до място на богатите фамилии. Дори обществото в Германия така е направено, това съм го учил едно време и в икономическите книги, които са, че примерно там един човек, когато започне средно специално образование или техникум, после той не може да се развива с висше образование. Някак става по-кастово. Същото нещо го видях в целия свят. И ако преди до някъде в епохата на социализма е имал някаква справедливост и някакъв ред. Като кажем справедливост и ред, естествено той има закони и правила. Но знаеш какви са законите и правилата и управляващите могат да изкривят този закон и тези правила в рамките на 5%. 5%. В момента в България правилата се изкривяват на 100%, но не само в България, а и в Европа. И то, нали, имаш следващ въпрос за Европейския съюз. Аз не искам да кажа, че Европейския съюз не им държа сметка. Европейския съюз не съм го създал аз. Не съм аз човека, който да определя какъв трябва да е. Аз съм гражданин на държава, която е член на Европейския съюз. Когато съм подхождал към Европейския съюз, аз съм подхождал безпристрастно и в началото на 100% съм вярвал на заявките, които дава Европейския съюз. За честност, справедливост, равноправие, равни възможности да пазим екологията и много други неща. Това обаче, което съм видял в действителност, че Европейския съюз в България подкрепя мафията. Защо го казвам това нещо? Защото не вярвам тези хора да нямат разузнаване. Отделно, ние сме им дали много материал. Ето сега вода на недоверие, който го качих в моя телеграм канал. Ще говорим за това. Да, той е 1244 страници. 1244 страници без видеята, които са примерно, да кажем, 1300 видеа има и още много повече снимки и други доказателства. Или ако ние го бяхме направили правилно, нали, защото вота на недоверие не може да съдържа снимков материал и други неща, той ще да е 5-6 хиляди страници с доказателствен материал. Като тук ние сме орязали някои неща, които не сме доказали на 100%, а на 80 или 90%. Само ако вземем този доказателствен материал, ние ще видим една екологична катастрофа. В същия момент в Европа ни говорят за зелена сделка, зелена енергия, да опазваме природата. И сега, ако си помислят нашите зрители, ние имаме в Европейския съюз държава,
която 10 000 квадратни километра са сметища от нейната територия от 111 000. Или 1/11 от територията е заета доказано към сметища, може да е и примерно 1/6 или 1/7. Това нещо е катастрофа. Това нещо трябва да бъде осъдено. И много хора казват, Европейския съюз не може да се меси във вътрешните дела. Значи Европейския съюз порицава много държави, когато не съвпадат с неговата ценностна система. В кавички казват. В същия момент, когато държава членка прави неща, които са немислими, Европейския съюз не прави нищо. Също, както не прави за престъпленията, ние показахме как се унищожава бизнес, показахме как се малтретират хора, как се продават наркотици, как се купуват избори. Всичко сме го доказали. Ако знаете, в Европейския съюз ние сме пратили около 7-8 хиляди страници доказателствен материал, с записи, с свидетели, с абсолютно всичко и до сега няма едно порицание от Европейския съюз към мафията. Защо го казвам това нещо? Защото това показва, че ние имаме кастово общество. В кастовото общество управляващите и управляваните са две различни класи. И партиите в България, всичките до момента разглеждат нещата така, че имат две различни класи. Партия Величие е народна партия, защото разглежда хората на можещи и неможещи, а не на някой, който родителите му са някакви, който ти е приближен или който е примерно от партията бил от дълго време. И затова казваме, че партия Величие е народна партия, защото тя дава равен шанс на всеки. Като казваме равен шанс, много хора мислят, че равен шанс е все едно да даде безплатно. Не, равният шанс ти дава възможност да се развиеш. И много хора може би си мислят, че в света има равен шанс. Мога да кажа, няма равен шанс. Аз съм човек от обикновено семейство, който е тръгнал да се развива. Решил съм да се развивам в бизнес сферата, защото е по-трудна. Там рискуваш. Много по-голям е риска, отколкото в политиката. Виждате, в политиката правят и българи, и европейци, и американци, и руснаци, и китайци. Бели за десетки хиляди милиарди и нищо, никой не плаща. Докато в частния бизнес не е така. Там си плаща за всяка стотинка. И бях решил да се занимавам с частен бизнес, защото вярвах, че ние сме демократична държава, демократичен съюз, че има определени правила. И аз ако си спазвам правилата, не може да дойде някой и да ги наруши спрямо мен. Това обаче, което видях от практиката, че не е така. И България не е демократична държава, Европейския съюз не е демократичен съюз. И за това партия Величие е партията, която се бори да върне властта на народа. Добре, благодаря ви, господин Михайлов. Много изчерпателно експозе по отношение на това. Само да ви попитам, при положение, че има толкова много материал, който сте изпратили в Европа, защо няма реакция никаква? Дали смятат, че е маловажен този проблем или просто са оставили на нас да си го решаваме? Значи, вижте, в света това, което се убедих, понеже, пак казвам, аз до този момент не съм се занимавал с политика, защото за мен е важно да има уважение между различните прослойки на обществото. И понеже аз не съм бил политик, не съм се интересувал от това как се развива политиката, защото не е в моята сфера на отговорност, била до този момент. Но аз съм предполагал, че политиците това, което заявяват, поне на 80% е близо до това, което се прави. Оказа се, че не е така. И Европейския съюз, и в света няма вече държави от типа, както ние познавахме България. Нашите деца, те не знаят какво е да имаш някаква наистина държава, в която да има правила и да има възможност един човек да се чувства защитен, част от народ. Сега не е така. И това е навсякъде в света. Значи, Европейския съюз може да ни обърне внимание, ако овладея властовите инструменти на страната и реша с тях да делим пари някакви, тогава ще обърнат внимание. И втория вариант, ако аз от някъде имам пари и реша да платя на дадени структури в Европейския съюз, за да се размърдат и да направят нещо. И който даде повече пари, той е правия.
което изключва правовата държава, изключва народната държава и справедливата държава. За това не реагира Европейския съюз, защото окупаторите в България, мафията, са взели държавните пари и лесно ги споделят, защото това са чужди пари, те не са техни. Лесно ги споделят с своите приятели в Европейския съюз. Значи искам да кажа, че в Европейския съюз също има две касти. Едната е ощетената, а другата е властващата. И ощетената винаги е повече от властващата. Дали е в Германия, дали е в Испания, дали е в Великобритания. Хората винаги те плащат, за да могат управляващите да живеят добре. Примерно виждаме, понеже аз говорих и с хора от Швейцария, които се прибират. Да, в един ден говорих с 3 човека от Швейцария и те ми казаха, че проблема с мигрантите, които не спазват законите и културата на страната, защото, примерно, ние от България, като отидем някъде, сме възпитани и културни и ги спазваме. А тези хора, те наистина имат сблъсък на култури, които влошават средата на живот. Ето, проблема с мигрантите е един проблем, който богатите, властимащите нямат проблем в Западна Европа. Те си живеят в отделни градове, в отделни държавици малки са си направили, емигрирали са, нали, имат си отделни имения, квартали, в които те нямат проблем. Винаги цената е плаща обикновения човек. Добре, благодаря. Звучи някак си конспиративно, но въпреки това има логика. Затова искам да ви попитам сега по отношение на Народната партия, която вие претендирате, че сте. Как се различавате от другите формации, които също се представят близки за народа? В нашия парламент всички са близки до народа. Как се различавате вие от тях? Какво е основното качество, по което може да различим партия Величие от останалите партии, господин Михайлов? Може да се различи по делата. Първо, пак искам да заявя, че аз нямам желание на всяка цена да съм в Народното събрание, защото имам хиляди неща, които мога да правя. Или за мен не е самоцел да съм политик, както за много други хора, които това им е професия, да се издържат. Те друго не могат да правят и поради тази причина за тях е жизненно важно да са в политиката. Така че, ето примерно, ако президента влезе в партийната система и направи така, че вземи примерно 130-140 гласа и Величие нямат нужните гласове за да влязат в Народното събрание, хипотетично казваме, аз няма да страдам. Ако той свърши работа, напротив, аз ще бъда доволен. Казвам го това нещо, защото когато казваме нещо, ние не го казваме от позицията, за да бъдем в Народното събрание. За нас не е жизненно важно да сме в Народното събрание. За нас е важно да се свърши работата. Влязохме в Народното събрание, защото нито една партия не върши работа. И ще дам един пример. Ние сме направили наистина много изработен вод на недоверие, който вод на недоверие това правителство не може да го издържи. Трябва да бъде подписан от МЕЧ. МЕЧ казаха, веднага ще го подпишат. Възраждане обаче към този момент отказват да го подпишат. И сега, давам ви един пример. Възраждане казва, че са народна партия. Костадинов е ходил първо в Русия, нали, Москва, и казва как там има парк на победата, как България трябва да има такива паркове. Но ние в България имаме исторически парк, който е феноменален. Нали, в Русия няма такъв парк като в България. И Костадинов е един от участниците, които унищожава българското, а отива пред хората да трупа популистка енергия. Точно така, да кажем популистка енергия, да каже това нещо трябва да го има в България. Кой да го направи? Държава дали? Костадинов не може, той не е направил нищо. Той е купил една къща. И сега, вижте, партия Величие е в Народното събрание от 19 март. Сметищата сме започнали да ги събираме от 7 януари. Систематично, ден по ден. Значи ние сме започнали това нещо да го правим преди да сме в Народното събрание. Или ние вършим работа без да сме в Народното събрание. Отидохме, помогнахме на овцете на Байрибан без да сме в Народното събрание. Помогнахме тук на Върбица в потиснати хора без да сме в Народното събрание. Всичко следим, виждаме. Да, помогнахме в Силистра без да сме в Народното събрание. Или ние, ако някой не следи, аз трябва да ги извадя нещата.
трябва да ги извадя нещата. Те са толкова много, които сме ги направили, преди да влезем в Народното събрание. А другите партии са в Народното събрание и не правят нищо. Нищо конкретно. Като казвам конкретно, трябва една работа да я доведем до край. Не да кажем, ние пуснахме 10 законопроекта, ние направихме това и това, трябва да видим работата, която е свършена, която е в последователност, която прави живота на хората по-добър. Също, Костадинов отива и пуска следващо послание. Ходил е в Волска България, в Казан, ходил е в Болгар, там града, който е, и каза, там има уникален музей, единствен музей на българската култура. Сега аз искам да кажа, че в Казан за първи път отидох в 2016 година, когато започнах да правя последователни усилия да поставя паметник на хан Котрак. Беше в един град Тетюши. Нито съм бил политик, нито нещо съм искал тогава да взема от политиката. Направил съм го, за да мога по някакъв начин да подпомогна българската култура. Видял съм, че държавата не го прави и вместо да мрънкам, със свои средства и средства на съмишлениците сме отшли да го направим. Специално всичките ми ходения в Казан са били финансирани от мен. Не са финансирани от фондация, партия или нещо друго. Когато отидохме в Казан, аз съм се срещнал с хората на най-висши постове, които са там дълго време. Имам снимки, те могат да се видят и много неща тогава сме договаряли. Предлагали са ми да ми осигурят място, безплатно хали и да ми дадат възможност 5 години да не плащам данъци и да не плащам осигуровки на хората, държава да ми го поеме, да отида да произвеждам определени неща в Русия. Аз съм отказал, защото за мен има развитие само в България. Не съм ходил да търся пари. Ходил съм да направим културно развитие. Направили сме комикси за хан Котрак на руски, които сме раздавали на местните общности. В същия град, който Костадинов се би в гърдите, че го е посетил исторически Болгар, ние сме пратили българи, които да играят постановката на хан Котрак, завета на хан Кобрат, завета. Това беше... Да, преди 2 или 3 години. Или отделно поставили сме паметник там, за който се борим. Пробвахме тогава да го изкараме извън България. Костадинов каза, невъзможно е. Ние намерихме начин, изкарахме го, той си го приписа, че благодарение на Възраждане паметника отишъл там. Като само към 40 000 лева ни струваше да го транспортираме до там и да го закараме. Но това, което е направено в Болгар, е по-скоро нещо, което е за монголската култура, повече отколкото за българската. Казвам го, защото когато отидохме там, аз попитах екскурзоводката. Казвам, виждам, че тук повечето казвам възстановки, които сте направили, защото те са направили макети, нищо общо няма с исторически парк. Исторически парк е грандиозно нещо в сравнение с това, което има там. И казвам, вижте какво, значи, тук е била Волска България, те казват, да, Волска България е била до 1236 година, когато падат под ударите на монголите. И после вече каза, това е друга култура, казва се за това Казанско ханство. И аз казвам, добре, а как са наричали тогавашните летописци този народ? Ами те са го наричали български. Добре, как е български, а вие казвате, че е монголски? Татарски, нали там? Да. Ами тя почна да се обърква. Или това, което Костадинов го величае, е нещо, което изкривява българската история. Но той така го пише за очите на хората и за ушите, че един вид, дай да направим България нещо. Ма как да го направим, бе, Костадине? Ти 5 години си в Народното събрание и нищо не правиш. И сега, ние правим вод на недоверие, при който ние подписахме вод на недоверие на Възраждане без да кажем нищо. Друго искам да кажа. Когато влязох в Народното събрание, Възраждане не иска да правят вод на недоверие. Аз казах, или вие направете вод на недоверие, или ние ще го направим. Ние трябва да съборим това правителство. И те казаха, ама то трябва да има 6 месеца откакто работи правителство. И аз казвам, не е вярно. Искате ли да я проверя? Да, май си прав. И направиха вод на недоверие, който ни го... Или, за да могат да инициират вод на недоверие, ние сме причината да ги подтикнем. Подписахме се, нека да вземат славата, защото те искат само слава да вземат. Затова казвам разликата между думите и делата. Подписахме се, за да могат да вкарат въпроса за референдума
залата на Народното събрание. Подпомогнахме, когато искаха да им вземат имунитетите. През цялото това време те ни плюха. Безличие, фараон, хиляди други неща. Джавелин и така нататък. Да. Пратиха ми Симон Милков, който да напада жена ми, децата ми, че са били малумни и други неща. Нали, това са хора, които ако кажат, че са за народа, дори да приемем, че моите деца примерно имат някакъв проблем. Трябва ли една партия за народа да изтъква по-слабите и по-нямащите, че имат проблем? Просто го казвам, за да може да се види разликата в делата. И също, примерно, ППДБ казват, че те са за екологията, зелената енергия, зелената сделка и ние казваме, ето имаме проблем с екологията. Нищо. Когато те поставят ветрогенератори на пътя на птиците, Иво Прокопиев, техния благодетел, няма никакъв проблем. Зеленото изведнъж изчезва. Изведнъж зеленото става перката, а не птиците, не природата. И там също може да се види. Или тези хора, които в момента вземат плана за възстановяване и устойчивост, са хора, които в момента за това крепят правителството. Наричат се опозиция някои от тях, но не са. И това може да го видим по делата. Защото те не на всяка цена гледат да съборят правителството. А защо трябва да събори това правителство? Защото е мафиотско, нелегитимно и унищожава България. И за това хора да могат да видят по делата коя е Народната партия и коя не е. По отношение на това, че не искат да свалят правителството, аз лично имам мнение, че те се страхуват да не загубят електорат заради вас, защото... Не. Това е заради плана за възстановяване и устойчивост. Те си разделили доста пари. И по този план те си правят сметка 10 милиарда да си ги разделят, като примерно най-големите партии, като ГЕРБ, с най-много властови ресурс. Те не са най-големи с най-много властови ресурс, ГЕРБ и ДПС. Ще вземат примерно 2/3, останалите партии си разделят 1/3. Или ГЕРБ и ДПС ще вземат 2/3 от 10 милиарда с 7 милиарда и 3 милиарда ще останат за другите партии да си разделят, което там зависи, но да кажем по 500 милиона като вземат. И тези за това пазят правителството на всяка цена. Това може да се види начина на говорене. Ние ги подкрепяме в всяко нещо, което може да събори правителството, а те нас не ни подкрепят в нещата, които могат да съборят правителството. И тук вече самите избиратели, наблюдатели могат да си направят изводи. Разбирам, господин Михайлов. Защото тук при хората, които ни следят редовно Народното събрание, остава впечатление, че се страхуват от загуба на електорат, а то явно проблема е чисто финансов. Не, финансов. Вземат пари. Да. Вие казахте, че сте пратили в Европейската комисия много документи, свързани с нерегламентирани сметища. Не само с нерегламентирани сметища, за кражбата на изборите, за мафиотските неща, които пратили сме до правата, защита на правата на човека, където има 2 месеца срок, който трябва да ни отговорят. Дори не ни отговарят. И ние говорим за доказателствен материал, с свидетели, с видео, с снимки, с всичко подредено, направено, не някакъв хаотичен материал. Може да видите по този вод на недоверие, при нас всичко е подредено, все едно сме тайни служби, нали? Които отиваме и даваме досиета. Пратили сме в Европейския съюз безброй много документи, безброй с безспорни доказателства. И нищо. Примерно, ще дам един пример с това, което направиха с исторически парк. Министъра на образованието, без да има процедура за оценка на обекти, отива, излиза и казва, исторически парк не отговаря на нищо, децата да не ходят там. Просто го казвам като един пример на исторически парк. Прави се ремонт на пътя от 1 година и пътя е затворен и хората трябва да правят нарушения, че да отидат до самия обект. И никой не го интересува. Това си помислете в една държава, примерно Германия, Франция, Великобритания. Един обект, ако го затвориш, ще трябва платиш неустойки за това време, което е. Тук обратното го правят с цел да го унищожат. И това са нещата, които тези хора правят безнаказано, плюс лъжовни статии, които излизат. Даже Народното събрание излиза с лъжовни твърдения и внушения, като той Станислав Балабанов, от на Делян Пеевски хората, от на Бойко Борисов хората, Възраждане няма да говорим, те направо реват наистина като маймуни в Народното събрание. И въпреки всичко
Ето, Европейския съюз нищичко не прави, нищичко. Тук, като говорим да направи нещо, понеже повечето хора казват, ама ние сме суверенна държава. Да бе, така е, ние сме суверенна държава. Това, което трябва да направи Европейския съюз, е да направи нота на възмущение за определени неща, които не се правят както трябва в страна членка на Европейския съюз. Всеки един човек, който познава работата на западните компании, ако Кока-Кола я хванат, че продава вода с фекалии, както е в България питейната вода, в дадена държава и Кока-Кола не се разграничи от този си клон, който е направил това нещо. Не направи кампания, не ги махне, не ги изчисти. Тя Кока-Кола загуби имиджа си в целия свят. Те затова винаги много бързи и строги мерки вземат, когато нямаме единна, така да го кажем, политика, то не е политика точно, единна работа в дадена посока, която трябва да отговаря в някакви граници за един концерн или за един съюз. От една страна ни казват, ние трябва да сме достойни членове на Европейския съюз, от другата страна Европейския съюз вижда как българските граждани са унищожавани от мафията, даваме доказателства и няма никаква реакция. Нали? Някои хора казват, ами те защо да го кажат? Ами защото само достатъчно, ако Европейския съюз направи изявление, аз мога да ви кажа, вътре в България стане мармалад за отрицание, защото хората в момента ги е страх. От кой да се пазят? От американските бази ли, от европейските бази ли, от европейските служби? Те не знаят кой ще ги удари, ако те решат да си потърсят законните права. Господин Михайлов, говорим за тези нерегламентирани сметища, които вие всъщност започнахте много усърдно да откривате и разкривате. Имаше умишлено прикриване на замърсявания, преразливане с пръст и правене на 4 пласта сметища и нищо не реагират нашите институции. Защо екологичните и битовите проблеми рядко попадат в дневния ред на големите партии? Защото не се виждат... Те не са, само да ви кажа, не са екологичните и битовите. Ние даваме, спомняте се, едно момиченце загина Сияна на пътя. Спомняте ли си? Да, разбира се, да. Естествено. Ами ние още преди да влезем в политиката водим война с хората, които правят това на пътя да загиват малки деца. Това, което се случи, дойдоха капитал, после цялата държава. Мутри идваха тук рекети да ми искат, защото съм правил забележка на хората, които карат бързо, въртят гуми, карат пияни, другирани. И като гражданско общество аз не мога да направя забележка. Полицията не идва да ги хване. Ето ще дам пореден пример, защото повече хора смятат, че е за сметища. Човек, който вади пистолет на друг човек, защото залесява дръвчета по молба на кмета и този просто не харесва кмета и вади пистолет на друг човек. Нищо не му правят за това, че вади пистолет. Второ, този човек го хващат пил с колата му и му свалят номерата, вземат му и книжката. Човека почва да кара наново, слага фалшиви номера на колата, спират го хора, които виждат, че тази кола не е с тези номера, свирят му, той спира, те спират до него и казват, чакай сега, ти с фалшиви номера, я да извикаме полиция. Викат полиция така, ние нямаме патрулка, няма да дойдем. И човека си хваща пътя, прибира се, смъква номерата, отиват полицаите пред тях, той казва, аз не съм карал. Те казват, това видео не съм аз, те си го монтирали. И ето, нали, говорим за всякакъв тип престъпления. Склад с наркотици. За да може, защото ние знаем, че е склад с наркотици. Пратихме един човек да проникне вътре, убеди се, пускаме сигнал до регионална, окръжна и национална институции. Нищо. След 5 дена идват и си прибират склада и заминават наркодилерите. Какво да ви кажа повече? Какво престъпление трябва да направят? Отиваме, показваме. Грабеж 100 милиона от напоителни канали. 100 милиона. От 108 милиона 100 милиона. Отделно замърсяват природата. Показваме го с видео всичко. Нищо. Нито една медия не го отразява. Нито Европейския съюз. Показваме. Кражба на храна от деца от училище за 200 милиона. Където е с европейски субсидии. Нищо. Добре. Какво трябва да покажем, за да може според вас да се реагира? Бих искал да ви помоля в този ред на мисли, преминаваме към усвояване, казвам, защото нали, тази дума стана малко сакрална,
на еврофондове. Сега, пилеене или кражба е еврофондовете за напояване? Искам да обясните на нашите зрители. То ще ви кажа, в България няма еврофондове за напояване. България има ремонт на напоителни канали. Там вече с евросредства и с български. Те не ги ремонтират. Те изцяло открадват парите. Как изцяло? Ние го показахме. На пръста те замазват. Все едно помислете си, канала едно време е имал стабилни стени, такива бетонни, за да може да върви водата. И тези стени са примерно на 50 години. В момента те ги махат и правят все едно шпакловка на пръста. С каква цел? Да вкарат 8 милиона и да откраднат 100. Добре, тази вода нали ще минава оттам, тя ще разреже всичко и то ще се разруши. За една година. Добре, ще отпуснат нови средства. Няма, разбирате ли? Казвам ви, няма. Това трябва. Аз не знам към кого трябва да се обърнете или да се обърнем всичките или как да го направим. Кажете, на кой трябва да кажем? На кой? Добре, всъщност от тези схеми печелят местната власт. Определено. Давам ви пример. Има един случай с къщи за гости. Преди години, спомняте си, в България имаше къщи за гости. Много хора взеха и направиха къщи за тъщи. Но около 300 човека са направили реално къщи за гости. В изоставени села, всичко. Взели са, заложили си апартаментите, защото не е програмата да даде всички пари. Тя е дала 100 или 150 хиляди евро. Другите пари си ги дали те. И някои са дали по 700, по 800 хиляди евро. И в един момент Бойко имаше знаменита фраза, сега ще вземем на хората 200-300 къщи за гости и направо си ги вземат, готови, направени. Значи, те какво правят? Чакат някой да го направи, тогава го вземат, когато е готово. Един път почват да съдят хората печелят делата и те какво правят? Променят члена, променят закона и с задна дата го връщат и наново и почнаха на хората да им вземат къщите. Някои хора са избягали в чужбина, защото те им вземат имоти, всичко, което са заложили преди това и ги дават на свои хора. Ето, в единия случай хора, които използват евросредства за да направят нещо и те не на 100%, една малка част от инвестицията, благодарение на тези евросредства отново са ограбвани. Или дори ние нямаме сигурност, че като кажем евросредства, те стават проказани за българския народ. Защото направиш ли нещо хубаво с евросредства и ти го вземат, намират начин да ти го вземат. Добре, на какво законно основание им взимат къщи? Как променят закона така в задна дата? Няма ли кой да го види? Няма ли съдия? Няма ли прокуратура? Не, нито съдия, нито прокурор, нито медии. Сега ще видите. Утре това нещо ние сме го пуснали към всички медии, защото това е чудовищно престъпление. В Италия за 200 сметища глобяват Италия 40 милиона и отделно по 200 хиляди лева на сметища и трябва да ги почистят. По начин, по който да изчистят всички остатъци от природата. Или те са платили 80 милиона за 200 сметища. В нашия сигнал са над 6 хиляди. Ако тогава са били 200 хиляди, сега са 500 хиляди за едно. Парите в същата равностойност. Значи нашите в момента трябва да платят 3 милиарда плюс 80 милиона глоба, че са го допуснали. Ама ние още 6 хиляди сме приготвили, сега да пуснем. Значи нашите трябва да платят 6 милиарда евро. 6 милиарда евро плюс почистването ще коства още поне 10 милиарда евро. Откъде такива пари? Нито една медия утре няма да напише за това. Добре, а тези пари ще бъдат и платени или просто ще се минава така, кервана си върви, кучета се лаят? Не, Европейския съюз няма да направи нищо. Всичко все едно нищо не е станало. И ни се тровим, така ли в крайна сметка? Да. И тук ще горят отпадък и още много други неща ще правят. По отношение на този отпадък, между другото, за който казвате... И забележете, партиите на народа, като Възраждане, като ППДБ, примерно, като БСП, като ИТН, нищо не казват по случая. Добре, а тези отпадъци, които се горят от чужбина, те не са... ППДБ няма да подпишат вота на недоверие даже. Така, тези отпадъци, за които казахте вие, те не са ли по вина на този, който ги иска в България да ги гори? Там Ковачки гори, ако не се лъжа. Там не може ли това да бъде спряно по някакъв начин, да се изчисти това нещо като въпрос?
Ние показахме, че Ковачки взема вода от един язовир и дължи сигурно 1 милиард и не е плащал. Но това няма значение, защото той вместо да плати на българския народ 1 милиард, които да отидат за увеличение на пенсии, социални или нещо друго, те са си ги разделили с него власт имащите и вместо 1 милиард той е платил 200 милиона, а пък е ощетил държавата за 1 милиард. Как да го глобят? Разбирам. Брикел гори от всякъде. Той гори от прозорците пуши, но да, от прозорците наистина. Той не пуши от комина, от всякъде. Все едно, такова нещо не сте виждали. Добре, хубаво. Нека да се върнем 2 дни назад или 3, когато нашия президент Радев много изненадващо взе отношение по референдума за еврото. Господин Михайлов, какво мислите вие по този въпрос? Как ще се отрази това нещо на политическия живот? Ще има ли някакво раздвижване и ще се отрази ли това на влизането на България в еврозоната по някакъв начин? Ами, вижте, значи това, което е хубаво да се случи в България, да има референдум, защото напрежението е огромно вътре в страната. Не знам как е с общностите ни извън страната, но вътре в страната напрежението е огромно и всеки смята, че е прав. За да може демокрацията да победи, трябва да има референдум и това ще премахне всяко усещане за несправедливост. Няма значение какъв е изхода. Ще видим просто какво искат повечето хора. Така че президента при това напрежение прояви огромна смелост да го пусне това нещо, защото знаем, веднага другите партии ще му искат импичмент, ще се изпишат една камара лоши неща срещу него, те държат медии, но той наистина, поздравявам го за този смел ход, който направи. Да, просто защото го обвиняват в популизъм, а вие явно оценявате като смелост или като геройство или как просто или просто... Вижте, ако сте на негово място и имате още година и нещо да стоите като президент, пред угрозата да ви махнат, да ви унижат, да ви обиждат вас, децата ви, те тръгнаха веднага от Бърт да правят внушение, че сина му на Радев с Пеевски прави нещо, цялото ви семейство да бъде смазано, аз го знам при мен, жена ми, децата, всичко се смазва. Повечето хора щяха стоят да вземат парите и да си мълчат, да кажат, нищо не зависи от нас. А той реши да вземе решение да се бори. Има какво да губи. Той е президент, а не клошар. Но той по принцип има много добър имидж, така че той е най-уважаваният политик от нашите, тъй като президентска институция наистина така внушава доверие, но предстои да видим. Дали мислите, господин Михайлов, че референдум е форма на истинска демокрация или е средство за политическо разклащане просто? В този случай референдума е форма на демокрация, защото наистина е много поляризирано мнението. И едната и другата страна могат да излъчат свои представители в преброяването. Ако сме живи и здрави и ние сме още парламентарна група по това време, ще направим така, че да вкараме всички желаящи да следим за честността на вота и наистина можем така да преброим каква е истината. Разбирам. Добре, минаваме плавно към темата Европейски съюз и пътя на България на изток или на запад, образно казано. Тази тема е много чувствителна. Смятате ли, че Европейския съюз е в процес на разпад или е просто в етап на трансформация? Това просто много коментираме в нашия канал. Много са поляризирани мненията и вашето мнение ще бъде много, много полезно за нас, господин Михайлов. Слушаме ви. Значи, вижте, сега ще ви обясня. Помислете си в болница човек, който е толкова болен, че трябва да стои в реанимация, да му намалят жизнените функции, за да може той да се възстанови и отново да стане нормален човек. И да оцелее. Трябва ли той човек да се транспортира и да прави резки движения в този период? Той може да получи летален изход от цялото нещо, което говорите. Точно така. България е като един такъв пациент. Ние сме унищожени. И в момента ние нямаме мърдане на никъде. Ние трябва да си оправим вътрешните неща. Европейския съюз да се трансформира както си иска. Ние видяхме, че до този момент Европейския съюз не съдейства България да стане по-добра държава.
Поради тази причина, в момента, когато Европейския съюз трябва да се трансформира, нека го направят държавите, които управляват. Ние до момента не сме били управляваща държава в Европейския съюз. В този момент аз съм да си останем в Европейския съюз, не заради друго. Някои хора казват да има облага. Каква облага имаме от Европейския съюз? Никаква. Към момента ние нямаме облага от Европейския съюз. Но, нека да останем в Европейския съюз, да стабилизираме ние, да стабилизират и те, и тогава вече ще решим на къде е нашия път спрямо и нашето състояние, спрямо те дали ни искат, те може да кажат, ние инвалид не искаме при нас, те да ни махнат на някъде. Всичко може да се случи. Но българите са отговорни за състоянието на България, а не за състоянието на Европейския съюз. Ние не можем да кажем как да се развива Европейския съюз, защото нямаме такива права. Дори като държава членка на Европейския съюз, ние сме малка държава, в сравнение с другите и основатели, които са. Затова ние трябва да насочим всичките си усилия за стабилизиране и развитие на България. А единственото нещо, което може да направим, е да махнем мафията от властта. Това е единственото нещо. Добре, а това махането на мафията от властта, според мен, ни трябва ли да започне от местната власт, отдолу, защото по принцип горе на върха нещата са ясни, а пък това, което се безчинства по отношение и на мръсен въздух и по отношение на сметища, нерегламентирани, става на много ниско на местно ниво. Какво мислите вие по този въпрос? Навсякъде трябва да ги натискаме. Значи, ние трябва да се изграждат истински структури, които да работят по места и да бъдат непримиримо гражданско общество. Партия Величие в Народното събрание, това ни дава трибуна, дава ни възможност да действаме отгоре. И аз предлагам да действаме в клещи. Отгоре и отдолу и максимално бързо сега това с референдума и това с нашия вод на недоверие има потенциалната сила да ги махне тези хора от властта. Потенциална сила. Тук зависи как ще го отиграят партиите, опозиционните. Става въпрос за нашия вод на недоверие. Следващата стъпка е при президента пак как ще го изиграят опозиционните партии, но ние определено ще подпомогнем президента в неговите усилия за организиране на референдум. Говори се, че гласовете, които са необходими за негласуване на този референдум на господин Радев, са достатъчни. Имат 130 нещо гласове там, тези, които са против, които са за влизане на България в еврозоната. Мислите ли, че може да има някаква промяна в това разпределение на гласовете в парламента? Точно така. Значи, вижте, в момента ние наблюдаваме първа стъпка, едно действие. Има такива опери, пиеси, постановки. Те си имат първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Като те са вече в истинския живот, са предполагаеми. Нали? И може да ги видим. Първа стъпка е да се преброят кои хора наистина са зад народа и демокрацията и кои имат финансова облага от влизането в Европейския съюз. Както видяхме, ППДБ имат финансова облага, веднага скочиха за Европейския съюз. БСП, очудващо, уж са за народа, те казаха, не, народа не трябва, ние в Европейския съюз. Ние е позицията. ДПС ново начало веднага каза Европейския съюз, ГЕРБ каза... И те казаха, ние бихме подкрепили, ама що да ходим въобще да подкрепяме, ние трябва да влезем в Европейския съюз. Или тук ще имаме едно преброяване. Кои хора са наистина за народа и партии и кои не. И вижте какво ще се случи. После има една такава хипотеза. Президента сам може да направи референдум. Но тогава вече той ще изпълни желанието на народа. И правилно ще обере всички лаври. И тогава вече той може да влезе в политиката, ако реши, и с 130 депутата, което най-накрая ще разсече този възел, който има в момента. Добре, да предположим, че сценарий е в полза на отхвърляне на... Тоест, печели референдума, няма да се влиза в еврозоната, има достатъчно гласове, гласува се вот на недоверие, пада правителството. В този ред на мисли, вие ще участвате в следващите избори, вероятно, но имате ли коалиционни намерения или ще останете като самостоятелна партия, която да си върви по своя път и да показва на хората това, което досега е показвала? Ами вижте, в това Народно събрание, без да имаме коалиционни намерения,
ние подкрепихме спрямо вярванията, обещанията, които сме имали към нашите избиратели, всички партии без договорки. Така че, дали сме в коалиция или в не, ние сме доказали, че сме последователни в действията си спрямо това, което сме заявили на хората. Още с влизането в Народно събрание. Ние казахме, че няма да имаме законодателни инициативи, защото с 10 човека не може да имаме законодателни инициативи. Но ще направим така, че правителството да падне. И както виждате, ние ги попиляваме от всякъде. Така е. Направо това се вижда и с невъоръжено око. Въпросът е, че наистина 10 гласа при вас. Имахме скоро една тема, много баби хилаво бебе за нашата опозиция и много жалко, че Възраждани са толкова непостоянни в посоката, която следват, а това наистина вреди на опозиционните сили. Вие как мислите по този въпрос? Ами, тук само ако Възраждане не подкрепят този вод, значи има зависимости вече и нека избирателите си направят своя извод, а ние имаме и план Б, и план В, и план С. Чудесно. Медиен натиск има ли все още срещу вас или след като влязохте в парламента вече се успокоиха малко нещата и ви обръщат внимание и ви дават възможност за изява? Говоря за мейнстрим медиите. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Така, нещо стана с връзката, скъпи приятели. Очакваме включване с господин Михайлов още веднъж. Господин Михайлов, чуваме ли се? Нещо стана. За съжаление, получават се такива неща. Ще почакаме малко. Да. Чуваме ли се? Може би по телефона са го потърсили. Най-вероятно. Обикновено случва се. Ще проявим малко търпение да изчакаме. Да. Има връзка, няма с това, което така. Така, сега се видяхме отново. Да, значи, това, което правят в Народното събрание, давам ви пример, вижте за вота на недоверие, а не за вота на недоверие. Първо не го отразяват. А второто, което е сега за референдума, нас не ни отразяват, все едно ни няма. Защото ние казваме определени неща, които тя ги плашат. И когато почна да ги е страх да ни показват нас. Разбирам. Така, сега, нека да дадем когато малко... могат правят внушение, като с Лариса, че искала да кърми, че в дубайски мол имало и други неща, пълни глупости. Това са просто неща, които са за откланяне на вниманието. Явно, че вие наистина вървите смело с вашите идеи и не сте подвели никого. Така че, нека да включиме нашите гости. Имаме един приятел от Канада, който иска да ви пита нещо. Той се казва Георги. Георги, здравей! Какво искате да попитате господин Михайлов? Микрофона. Жоро, микрофона. Простете, моя грешка. Здравейте, господин Михайлов. Казвам се Георги Топчиенко и ми е много приятно, че имам възможността да задам директно въпрос с лице с вас. Въпросът е кратък. Искам по възможност ясен отговор и предварително ви благодаря. За или против плоския данък сте? Да, казвам само за да обясня. Понеже учил съм икономика и знам едно правило. 80% от данъците идват от косвени данъци. И 20% идват от преки данъци. Прекия данък, както и да го формираме, накрая винаги ще стане един и същ, от хората намират начин как да го оптимизират. Но косвеният данък е нещото, от което ние може да докараме повече пари. Събираемостта при косвените данъци в България е 30%. Другото е контрабанда и изема. Значи, помислете си, ако подобрим събираемостта на косвените данъци, колко пари ще влязат в бюджета. Другото е нещо, което е много промяна, а няма резултат. Нали, търсим резултат. В такъв случай, за или против постъпковото облагане, както е в Канада, на доходите в края на годината на дадено семейство? Вижте, това най-много ще пострадат физическите лица, а фирмите ще намерят начин
пак чрез офшорни и други компании да изнесат капитала някъде другаде. Най-добре е да има плосък данък, да е лесно всички да си плащат и да не го мислят това нещо. Така и повече осигуровки ще влизат в държавата. Разбирам ви. И последният ми въпрос към вас е: за или против семейното облагане сте? Ако разбирате въпроса ми, както е пак в Канада, т.е. доходите да се разпределят върху цялото семейство и оттам да се стимулира раждаемостта на повече деца в едно семейство. Поне тук е така. Ами, аз ще ви кажа, в България не са данъците проблема, просто ще го обясня. Те намират с глоби и с други неща да ти вземат всичко. Или колко е данъка е без значение, по друг начин те рекетират и ти вземат всичко. Няма свобода. Ако има свобода в България, при тази система, която имаме, ние ще скочим 3 пъти за една година нагоре. И раждаемост ще има, и бизнеса ще скочи. Мафията е нещо, което удушава населението. А вече, ако по-нататък, когато развием обществото и видим, че с нещо може да се подобри, тогава трябва да мислим и за тези облагания допълнителните, които са. Но ние към момента сме, хората са все едно в османското робство. Аз ще ви дам един пример. В България, как от овце, българите, християните почват да гледат свине. Понеже османците, като мюсюлмани, не ядат свинско и не ги вземат свинете. Примерно агнетата ги вземат. И в България така започна да се прави това, което не ти го взема мафията в момента. Да, разбирам ви. Ако спечелите властта, пожелавам ви го, бихте ли станали министър-председател, каквато отговорността на всеки лидер на една партия, или бихте поставили друго лице за министър-председател на вашата партия? Ами вижте, аз примерно в този момент, ако в този момент казвам, защото да разгледаме една хипотеза. Ако президента влезе, събере достатъчен брой хора и ние сме вътре, ние имаме и участваме в някаква коалиция с него, примерно аз предпочитам президента да е министър-председател, защото е представително лице, който знае протокол, знае как да срещне, познава ръководителите международните. Или министър-председателя в голяма степен трябва да отиде и да води външна политика. А вътре, аз съм много добър да работя вътре в момента, защото България има много нужда да се работи вътре. Но мога и министър-председател да съм, но смятам, че един човек, който повече иска да е в сферата на протокола, той би трябвало да е министър-председателя, който отива и да представя държавата. Мисля, че ще ми се изгуби капацитета. Има много неща, които мога да свърша, а друг не може да свърши. Благодаря ви за откровените отговори и пожелавам успех. Всичко добро от мен. Благодаря много. Сега включвам нашата приятелка Нели от Нидерландия. Малко въпрос от чужденци. Искат да си изядат някои неща. Така че заповядай, Нели. Здравейте, господин Михайлов. Здравейте. Аз съм Нели и живея в Нидерландия от дълги години. Имам следният въпрос. Имате ли актуална информация какъв процент от българските граждани продават гласовете си на парламентарни избори? Ами ще ви кажа, не е толкова висок процента на купени гласове, колкото първо е ниска избирателната активност. Второ, има много големи манипулации. Ние го показахме в такива малки общини, примерно както са Върбица, Гърмен и други. Там дори няма кутии, в които човек да си пусне бюлетината. И понеже там единственият бизнес, който е останал, е на кмета. Защото кмета така е обсебил общината като негово феодално владение, че всички останали хора, които са в общината, дори да има някакъв бизнес, те се страхуват, че кмета ще почне да им прави санкции и никой не смее да се опълчи на кмета. И ако не се гласува за политическата сила, която кмета от която кмета е избран, тези хора, тук не говорим за купуване на гласове, тук говорим за съвсем друг тип натиск. И мога да ви кажа, че този натиск, който е натиск свързан с работа или да няма репресии, е 5 пъти по-голям от натиска от купуването на гласове. Също има още едно нещо, което е
ОПГ-то, партиите, които до момента бяха в Народното събрание, те нямаха реални застъпници, които да пазят за честни избори, а се разбираха кой от кой район, предварително знаят колко са резултатите и манипулират бюлетините. И третото нещо, в което, трето и четвърто има, в което се манипулират. Третото нещо, в което се манипулира, е информационно обслужване. Там се доманипулира вота и има 1,2 милиона мъртви души. Добавят се, примерно, избирателната активност в България не беше толкова процента, колкото я дадоха, но те добавиха мъртви души. Един вид умрели хора, които гласуват. Ние доказахме, че една жена е в Испания, те пишат, че гласува в Симитли. Да, аз гледах този случай, тъй като аз също съм записана в София, има го моето име. Можете ли да ми дадете идея как мога да проверя дали аз също не гласувам в България, без да знам? Трябва да видим избирателната секция, в която се водите и вече там да подадете запитване дали сте гласували или не. Да подам официално запитване? Да, официално. Да, добре. Благодаря ви. Това бяха моите въпроси към вас. Благодаря, Нели. Сега от чата господин Михайлов ви питат, по-скоро разсъждава, че за да се промени в малките населени места, властта би трябвало да се почне от малките парламенти, местните власти, които гласуват. Всъщност това възможно ли е или и там има зависимости, които няма спасение от тях? Един от чата пита. Аз ще ви кажа, при нас една фирма за ветрогенератори купи хора за между 5 и 15 хиляди лева от местния парламент, нали, от общинските съвети, понеже много често хората, които са в общинските съвети, дори не живеят на местата, от които са избрани. Нямат някаква активност, просто избрани са, защото отговарят на някакви неща, близки или на кметове, или на партии. Но ако само изберем местна община, която да не е свързана с властта, от държавата няма да я отпуснат пари, защото в България така се прави, общините събират пари, изпращат ги към държавата и после държавата им връща определени средства. Така е разработена системата и общините зависят от държавата. Трябва всичко, отгоре, отдолу, заедно да го работим и медии. Много е важно медии, тези медии, които ние ги развиваме, е важно да ги споделяте и вие в чужбина, защото вие имате хора, които живеят в България, роднини. Изпращайте ги на тях и тази информация ще стига до повече хора. Вие имате голямо влияние в България. Просто трябва да бъдете активни. Абсолютно сте прав. Преди да ви задам един от последните въпроси, искам да кажа на чата, ако има да пишат нещо, да пишат като въпроси, тъй като аз въпроси не намирам и трябва да си ги да разсъждавам върху това, което са писали, за да превръщам изреченията в въпроси. Така че, приятели, ако имате въпроси, пишете. Излъчваме и във Facebook, излъчваме и в YouTube. Който има въпроси, моля да си ги запише. Господин Михайлов, един въпрос, който вълнува всеки избирател. Има ли шанс за България? Има, разбира се. Значи, винаги това нещо, което съм забелязал, Бог помага на смелите. Има една формулировка, какво е добрия късмет. Добрия късмет е когато добрата подготовка срещне добрата възможност. Така че просто ние трябва да се бием всеки ден, да се подготвяме, да подобряваме. Господ ще ни отвори врата, с която ние да влезем и да свършим работа. Трябва да имаме вяра в сърцата. Но да работим всеки ден. Вяра без работа не е вяра. Имаме още един зрител, който иска да ви зададе един въпрос. Това е Танер. Здравей, Танер. Какво ще питаш, господин Михайлов? Здравей. Първо, голям успех е, Ивелин, за цяла България като цяло. До крайност, до крайен предел, сигурно сте готов да се борите. Вярвате ли, че останалите 70%, които не гласуват, ще се припознаят във вас? Паралелно, младежите, които студентите, защо не обърнете внимание и към тях, които към вас да ги обедините един вид. Но най-важното, до краен предел сте готов да се борите, нали? Това е важно. Така е, да. Значи ще ви кажа, преди ми беше по-лесно да стигна до там, че да достигам до повече хора, когато ми работеше, когато бях предприемач и си изкарвах парите, с които мога да си покривам разходите за всичките допълнителни неща, които трябва да плащам.
В момента по някакъв начин, понеже извършвам определена партийна дейност, освен Павката, който ограничено може да помага, ние нямаме бизнес, с който да работим и той да работи в полза и на страната, но нали самия бизнес да се подобри. И сега ми е много по-трудно, защото трябва да мисля за финанси. Не ми е позволено да работя, за да изкарвам допълнително нещо. Бизнеса, който преди съм създал, са го натиснали до край и той не може по някакъв начин да ми подпомага. И затова не мога да стигна и до младите хора. Младите хора искат да видят някъде успех, база за развитие, а аз в момента все едно трябва да се моля на бизнеса. И това е нещо, което направо ме смазва, защото не срещам подкрепа там и това прави задачата много по-трудна. Иначе аз се боря до край, всеки ден мисля какво мога да направя, стъпка по стъпка. Намирам, нали, благодарение на това, къде стигнахме и до тук, защото ние, знаете, не ни бяха приели в Народно събрание, ние сме прецедент, партия, която не е приета в Народно събрание, която я изманипулираха изборите да влезе. После, когато влязохме, нарочно ни вкараха по време на гледане на бюджета, за да ни изложат, не успяха, мъчиха се всички неща, от всякъде всичко се мъчат и виждате, че към този момент ние успяваме да се справим отлично с всички тези неща, така че вярвам, че ще преодолея всички трудности и няма как борбата да е лесна. Винаги, колкото е по-силен противника, толкова по-достойна е борбата, така че няма да се оплакваме, а ще гледаме да останат имената ни в историята, да пишат победа. Те остават. Танер, благодаря за хубавите въпроси. Има един въпрос от Галя Александрова, който е на стената. Може да го виждате, господин Михайлов. Дали е за незабавното ни приемане в еврозоната и вярва ли, че конвергентният доклад ще е реален? Конвергентният доклад няма да е реален. Ние сме в трагично положение. Ние нямаме бизнес, ние нямаме икономика. И всеки един, който каже, че не ще се произвежда в България или си прави, нищо. Ние нямаме организация. Тук е едно поле, на което, нали, като казвам поле, една територия, на която се извършват някакви дейности, които не са синхронизирани, нямат елементи на държава. Поради тази причина ние не сме за влизане в еврозоната. Ако влезем в еврозоната, това ще е по-скоро поглъщане, отколкото някаква стъпка за развитие на страната. Още един въпрос. Има, той малко е такъв, как да кажа, по-директен, тъй като следствие на това, че господин Здравков направи някакво изказване при един от колегите. Марк Рюте, така наречен наш слушател и читател, казва: Григор Здравков все още ли е част от величие? Ами вижте, чувам тук там, че Григор Здравков казва някои неща, които са все едно против величие или неща, които не правим. Първо, аз съм човек, който съм много демократичен. За мен свободата е на първо място и всеки един човек, с който работя, винаги съм му давал свобода за развитие. Господин Здравков има пълната свобода, когато има даден план, може да го гарантира и да поеме отговорност, да дойде да го сподели с нас и да го изпълни. Никой никога не го е спирал. И аз затова съм малко очуден от такъв тип думи, защото ние не сме водили разговор за нещо, което той има конкретен план и казва: дай, тук ще го доведем до край. Аз мога да отида и да говоря за хиляди теми в Народно събрание, да стана като Възраждане или другите, да лая без да постигам даден резултат. Като ръководител аз трябва да набележа цели, приоритетност и да почна да ги изпълнявам до край. Защото ако не изпълняваме нещата до край, за какво говорим? Нали? Ние можем да си говорим и поради тази причина не съм говорил с него, не мога да кажа, само мога да гадая какво си мисля. Дали имаме достатъчно кадри за управление, ще ви кажа едно нещо. Преди аз имах изключително много кадри, имах над 1000 млади човека, които бях създал, феноменални. Това, което направиха с мен и моя бизнес, е, че убиха вярата на тези млади хора. И аз не мога да ги използвам, 99% от тях, не мога да ги използваме за България, защото тези хора, вярвайте ми, те вече не са живи същества. Аз като ги гледам, аз изпитвам съжаление. Това е все едно бездушно тяло, което ходи, защото е загубило вяра в справедливостта на системата, защото нищо лошо не са направили. Но ще изградим нови хора, защото той никой няма кадри в България да управлява нещо. Има мафиоти, има всякакви. Но аз
Дайте ми един икономист, искам да седнем да говорим с него. Един икономист, ето го Григор Сарийски, видя го на едно предаване. Аз освен, честно ви казвам, той човек изпитвам наистина презрение към него. Много нечистоплътен човек. Много нечистоплътен, лъжец, комплексар. Какво да говоря с него, като аз виждам, че той отива и си ги извърта нещата, си търси някакъв интерес, известност или нещо. Няма, затова казвам, че не познавам кадри. Казват Асен Василев там или някой друг били гении в финансите. То щяхме да го видим, ако е гений в финансите, нещо виждате ли направено след него. Да купят, да продадат някой къща и още нещо друго да направят, аз друго не виждам. Още един въпрос е от нашия читател и зрител Миро. Каква прясна информация има Ивелин Михайлов за връщането на Гешев като главен прокурор? Миналата седмица от Европейския съд в Страсбург са отсъдили в негова полза. Имате ли информация, господин Михайлов? Ами, аз лично тук в борбата се запознах и с него, нали, в търсене на съюзници, съм говорил с всички хора и мислех дори днеска да му се обаждам да го попитам. Утре ще му се обадя и ще имам прясна информация. Защо се дават безвъзмездно милиарди за соларни вятърни паркове? Защо фирмите, които получават тези пари, не трябва да ги връщат? Защото са кръци. Ето по този начин плана за възстановяване и устойчивост, който трябваше да помогне дребния и средния бизнес в България, който беше унищожен от COVID-а. И тези хора крадат тези пари, се правят, говорят високопарни слова, как трябва да влезем в Европейския съюз, а те единствено си искат ПВО-то и явно са се договорили нещо с европейците. И това е. Имахме едно младо момче, 30 годишно, той е македонец, но е живял години наред в България, от Утрехт. Опита се да влезе. Докато задавам въпроси към господин Михайлов от нашия Блиц въпросник, ще помоля Питър от Утрех, ако може да се включи, защото получава се, че не може да се включи, с телефона му не е включен към системата. Така, господин Михайлов, ние, понеже вече вие сте наш гост и това ни превръща в една от сериозните медии, в които вие сте гостували. Това е така в рамките на шегата. Искам да ви задам няколко блиц въпроса, така по-бърз отговор, ако може с една-две думи. Добре. Вие знаете. Ябълка няма да ви подавам, защото просто, нали, друго е студиото. Коя е най-болезнената истина за България днес? Че нямаме държава. Ако имате 30 секунди на семей с един премиер, какво ще му кажете? От сегашните премиери само бих му казал, че го презирам. Какво не бихте простили никога? Предателството спрямо народа. Българинът мъдър или отчаян? Българина е голяма работа, стига да има правилни водачи. Кой ви вдъхновява? Бог, той трябва да ни вдъхновява всичките. Той е идеален, трябва да стремим към него. С коя дума определяте себе си в момента, господин Михайлов? Човек и българин. А коя дума определя България? В момента или като цяло? Значи, каквото мислите вие, това кажете. По-добре като цяло. България я определя, тя не е една дума. Смелост, свобода и защита на слаби и потиснати. А вие ми подсказахте, а сега какво я определя? Сега това, което определя България е кома. Много сте откровен, господин Михайлов, до болка сте откровен. Ако можехте да промените само едно нещо утре сутрин, какво щеше да е то? Ами, ако можех да стана малко по-умен, по-бързо да ги измисля нещата, щях да го направя. Коя е най-голямата ви лична грешка? Може да ни отговорите, ако искате. Не, най-големите лични грешки са много, но най-голямата ми лична грешка, която отчитам, че много време съм се криел, а не съм поемал отговорност. Историята или бъдещето? Кое ви движи повече? Историята дава сила, но винаги погледа е в бъдещето. Защото ако знаем откъде идваме, знаем къде ще отидем, нали така? Точно така, да. И за кого го правим? Да. Един навик, който ви пречи, господин Михайлов, пак може да ни отговорите. Много е лично, може би, за това. Един навик, който ми пречи... В момента... Може би
може би прекаленото предоверяване на хората. Аз так можа да кажа, че сте прекалено откровени. Това ви открива много пред хората и те злоупотребяват, но вие просто направихте перифраза на това, което мислех. Хубав отговор. Страха, който вече сте победили. Един от страховете, които вече сте победили. Ами най-големият ми страх беше да не се превърна в унищожител на държавата. Това, което стана с полковник Марков. Неусетно, без да искам, щях да стана човека, който взема надеждата на хората. И вече поне това нещо не може да се случи. Дали ще успея да победя или не, поне давам пример с смелост и безкорисност. Така че този страх изчезна. Да, защото вие направихте и двете си предизборни кампании по учебник, на место, на терен. За всеки един се ръкувахте, отговаряхте на много трудни въпроси, на голям хейт. И сега във връзка с това ви задавам следващия въпрос, както споменахте и Марков. На кого вярвате безусловно? На хора, които са се доказали в битка. Има ли нещо, което бихте направили тайно за България? Дори никой да не го разбере. Ами, бих направил тайно нещо, което е полезно за страната, но хората няма да го разберат. Ако трябва да напишете надпис на последната страница на живота си, какво ще гласи той? Бих искал да живя и се бори с чест. Господин Михайлов, много ви благодаря за вашето участие. Просто беше въпрос на чест. Аз съм малко развълнуван. Благодаря ви още веднъж. Това, което казахте, ще бъде помнено от хората. Отговаряте не само с думи, а с човек за тях. Това е нещо, което много рядко се случва и е характерно за другите български политици. Това не е просто разговор с вас, господин Михайлов, а това беше светия случай. Гласът може да бъде оръжие, ако идва от сърцето. Господин Михайлов, благодаря ви още веднъж. Живи и здрави да сте, Господ да ви пази. Пазете се, смело напред и нагоре, защитавайте ни, ние сме зад вас. Хубав ден. Чао на всички, хубава вечер и всички дружно да действаме с вяра всеки ден, просто всеки ден и ще станат нещата. Благодаря ви, хубава вечер, живи и здрави. Ние благодарим, всичко добро. Чао. Чао.